Шосе 405 в Лос-Анджелис, пътят, който никога не спи. Открит през 1961 година, той бързо се утвърдил като основна артерия за милиони. Въпреки първоначалната си цел да облегчи трафика по Ай-5, с времето се е превърнал в символ на задръстванията. Представете си, над 379 000 превозни средства преминават ежедневно. С всяка нова година, с всяка нова кола, задръстванията стават все по-неизменна част от живота в Лос-Анджелис. Инвестициите в инфраструктура, като караванни ленти и модерни системи за управление на трафика, не успяват да решат проблем. 405 е не само път, а и метафора за стреса на градския живот. Той свързва хора, мечти и надежди, но и носи хаоса на ежедневието. Въпреки всичко, 405 остава жизнено важен за икономиката на региона, доказвайки, че дори в задръстванията, животът продължава.